честа и удоволствието да съм домакин на специалното събитие на Българската национална телевизия тук в Литературен клуб Перо. Добре дошли! От времената на капитан Петко Войвода и на всеки километър до наши дни, когато под прикритие Денят на бащата и Румбата Аз и Роналдо предефинират понятията за съвременен народен сериал, Българската национална телевизия е домът на българското кино. Както знаете, единствено БНТ прилага цялостна програма за развитие на филмопроизводството, инвестира в развитието на творческите професии и това е част от обществената функция на медията. По тази причина сме се събрали и днес. Ръководството на Българската национална телевизия одобри стартирането на нова сесия за филмопроизводство. Стартираме ударно с обявяването на първата позиция. За да я презентирам, искам да поканя генералния директор на Българската национална телевизия Емил Кошлуков. Благодаря ти. Благодаря на всички, които са дошли в този COVID. Се надявам, че спазваме мерките и че ще мине всичко добре. Както добре знаете всички тук, предполагам, че се интересувате от темата, щом сте на това представяне. Закона и законодателя изрично е разпоредил на обществената медия да насърчава български автори, независими продуценти и да заделя специален бюджет за производство на филми. Така че тази конкурсна сесия по филмопроизводство е нещо, което е част от услугата и задълженията на Българската национална телевизия. Но според мен законодателя е предвидил тази нужда, която всъщност е доста по-голяма от разписаното в закон. В член 6 на закона ние трябва да насърчаваме и да укрепваме и българската култура, и българските традиции, и българските автори. И в концепцията, с която съм се явил на избора за генерален директор, аз изрично съм записал, че телевизията има нов цимент, който сплотява нацията, който изгражда нашата идентичност и който дава достъп до изкуствата на широката публика. Това е философията и логика, когато спазваме в тази сесия и особено ми е приятно да ви представя позицията за телевизионни сериали, които са екранизация по класически български и нови, разбира се, автори. Смятам, че това е ролята на БНТ. Всяка частна телевизия, всяка търговска медия може да направи модерен сериал с мутри, наркотрафиканти, проститутки или всички герои на съвременното време. Само БНТ може да направи Йовков, Хайтов, Димитър Димов, Алеко Константинов. И тя ги е правила. Тази телевизия, нашата медия, го е работила през годините. Сигурно си спомняте последния с Байгано, с Калянчев. Виждали сте и другите. Този трейтър, който сме приготвили се малко, ще го погледнете. За нас е особено ценно обаче да развиваме екранизации, да доведем голямата класика и модерната литература и произведения до зрителите. Разбира се, когато говоря с българска култура, аз вярвам, че тя може да бъде много по-широко понятие. Това, което виждате, са професор Александър Балабанов, Кръгът Развигор около него, изданието от 20-те години, Елин Пелин. И самия Елин Пелин. В 20-те години на... Не съм литературен историк, но вие знаете, че през 20-те години на миналия век започват прословутите полемики между литераторите. От едната страна е този кръг, от другата е Златорог, наследника на мисъл. Тук ще наплюят Йовков, защото Елин Пелин е там и Балабанов го защитава. От другата страна ще наплюят пък Елин Пелин и ще се подиграят с Балабанов. Гео Милев ще нападне театъра. Този бурен живот за мен е сериал. Не само произведенията. Нашите автори са сериал. Представете си цветистия, напорист, буен език, с който се води тази полемика. Представете си историите, литературните кръгове, влияния, взаимоотношения. Разменят се удари не само публично. Има самоубийства, драми. Кирил Христов бяга чак в Италия. Атанас Далчев скача на Николай Лилиев. Истинска драма е. Аз вярвам, че БНТ това трябва да показва. Вярвам, че тези герои трябва да оживеят по начин, по който ще го приемат и децата ни. Не само да поставим сериали на снимачната площадка, но и да оставим на бъдещето в златния фонд на телевизията култура, която е достъпна, може да влезе във всеки дом и ще пази традициите и ценности. Естествено, това, което казвам за авторите, важи и за произведенията. Разбира се, че каквито да са били отношенията между Йовков и Елин Пелин тогава, през 20-те, днес двамата са част от пантеона на българските писатели. На еднакъв пиедестал, те са едни от големите.
Но ако сложим един пелин с сборника му разкази под Манастирската лоза и отстрещи Йоко Старопланински легенди, това са сериали. И в двата сборника има по 10 разкази, които са 10 епизода, те са готови. Някой трябва да ги направи. И вярвам, че ние трябва да инвестираме в подобни неща. Нека да ви припомня, това са изданията, които тогава гледате, нека да ви припомня още други герои, които също за мен са учудващо неекранизирани. Поетесите Дора Габе, Елисавета Багрява, писателката Фани Попова-Монтафова. Тази съдба и това развитие е драма, е история, сериал с хиляди епизоди. Започват заедно едни от красавиците на времето, имат връзка с най-известните мъже, любовни триъгълници има. Елисавета Багряна тръгва с мъжа на Дора Габе. Идва преврата на 9 септември, от приближена на двореца, става близка до новата власт. Другата е осъдена от Народния съд. Каква драма, какви преломи? Каква история имаме тук? Смятам, пак отново се извинявам, че го представям недостатъчно убедително, има литературни историци, режисьори и сценаристи, които могат да го направят далеч по-добре от мен, не е моята роля. Но вярвам, че това може да оживее. Вярвам, че и днес телевизията може да прави неща, които да са стойности и качествени супер гледаеми, свръх популярни. Неща, които да приковават към екрана всички цялото семейство. Не е необходимо да залитаме по плошното развлечение, може да доставим качествено такова и да е изключително забавно. Ако една от другите големи телевизии в Европа, може би най-голямата обществена, BBC, може да направи с своя класически автор, Артър Конан Дойл, сигурно най-добрият си сериал Шерлок в момента, защо ние да не можем да направим с Алеко Константинов Байганьо? Те са съвременици. Хората са връстници, живеят горе-долу по едно и също време. И героите, и родителите, и писателите. Ако днеска Шерлок Холмс може да решава загадки и проблеми с iPhone, Байган не може ли да пътува с Мерцедес, Дизел и Европа вече? Аз вярвам, че има продължение на тази класика, че може още от нея да изцедим. И това е фокуса, който сме поставили. Това ще търсим в тази сесия. Ще очакваме такива предложения, ще ги подкрепяме и насърчаваме и вярваме, че може да правим качествени сериали. Разбира се, малко по-късно колегите от управителния съвет, както и шефовете на програмата, ще ви представят детайлите и точките, срокове, условия, другите позиции, които са също много важни според мене. За мен това е нещо, за което се борихме. Благодарен съм на цялата телевизия, на колегите от БНТ, че разбраха нуждата от такова програмиране, от смяна на фокуса, от категорично изискване да подкрепяме български неща. В един глобален свят някой трябва да запази нашата идентичност. И парите, които получаваме според мен, са най-добре похарчени, ако правим именно това. Изграждаме националното съзнание и идентичност. Подкрепяме, развиваме, съхраняваме и допълваме голямата ни култура. Позволете ми да дам думата се отново на Ани, която ще продължи сега. Благодаря на господин Кошлуков. Нека да повторим. Сериал, екранизация по класически или съвременни български литературни произведения и автори. Дори и само тази позиция дава силна заявка, която отговаря на лидерското място на БНТ в производството на качествен филмов продукт. По предложение на студия Екран, управителният съвет реши в сесията да има още позиции. За да представи две от тях, както и философията на решението за нова сесия, нека да посрещнем сега Антон Андонов, който е член на управителния съвет на Българската национална телевизия. Той ни заповяда. Здравейте всички! Добър ден и на всички, които ни гледат на онлайн стриминга на bnt.bg, както и на нашия новинарски сайт bntnews.bg. Поздравяваме и тези, които в момента ни гледат на официалния канал на Българската национална телевизия в YouTube. Сега, да се подкрепи българското кино, до някъде е модерно и престижно. За някои. За нас това е един истински осъзнат процес, чрез който ние осъществяваме част от обществената си мисия. Българската национална телевизия последните няколко десетилетия продуцира редица успешни филми и сериали. И ние с гордост можем да кажем, че сме домът на българското кино. Това всъщност е мотото, в което ние вярваме изключително много и което ще продължим да развиваме в цялостната ни комуникация, свързана с новите проекти, които Българската национална телевизия ще реализира.
На пръв поглед, след успехите, които имахме с под прикритие и възвишение, се случи това, което се случи с националния отбор по футбол след онова американско лято през 1994. Истината обаче е, че управленски екип на българската национална телевизия последната година постигна изключително много в посока на това да подредим процеса на филмопроизводство, да разплатим стари задължения, също така да помислим върху философията, върху това да направим ново начало за българското телевизионно филмопроизводство. Успяхме да спасим филмови проекти. Постигнахме истински приятни неща и мисля, че можем да видим част от успехите, с които истински се гордеем в последните години. С представители на филмовите среди, с безценната помощ на Обществения съвет на Националната телевизия, за което искам да благодаря специално на господин Велков, както и на членовете на Обществения съвет на БНТ, както и с редица анализи, които направихме в последната година за това как вървят нашите проекти, как се реализират, какво се случва след производството на даден филм или сериал, ние решихме да стартираме нова сесия за българско филмопроизводство. БНТ инвестира в развитието на творческите индустрии у нас и продължаваме да го правим. Гордеем се с успехите, които продукциите ни правят както на екрана на българската национална телевизия, така и в чужбина. Ето, видяхте наистина някои от много успешните сериали, които ние произведохме. Но това, което искаме да направим сега, е да променим цялостно философията. Ние искаме да поставим ясен и категоричен акцент върху програмните нужди на българската национална телевизия. Разбира се, уважаваме изключително много идеите и творческите концепции на всички български кинематографисти. Днес обаче ние търсим златното сечение между това да постигнем качествен продукт
и да задоволим програмните нужди на Българската национална телевизия. Разбира се, към всяка позиция, както ще видите днес, имаме и ясни финансови рамки, в които да влизат проектите, които очакваме. Искаме да споделим и тях с вас по две причини. Първо, защото смятаме, че така е редно. Второ, защото искаме от ден първи на подготовката на всеки един филмов проект, който по един или друг начин ще бъде финансиран от Българската национална телевизия, да е ясно на обществеността колко ще струва той. Такъв е примера с втората позиция, която ще обявим днес. Тя е за телевизионен семейен сериал. Както забелязвате, формулировката е достатъчно широка и е концентрирана не толкова върху това каква е тематиката на сериала, а по-скоро върху аудиторията, към която ние се стремим. Ние искаме хубав български проект, който да събере пред екраните цялото семейство. Програмната необходимост налага производството на 12 епизода по 54 минути с общ финансов ресурс от 1 милион 332 хиляди лева без ДДС. Разбира се, в случай, че ние получим хубав, впечатляващ проект, който постигне добър рейтинг и отговори на критериите съгласно член 65 от правилника за реда и условия за продуциране и копродуциране на филми в БНТ, имаме опция да продължим с нов сезон. С други думи, очакваме да получим проект за хитова поредица с потенциал за развитие. Какво означава това? Ние искаме хем да съберем всички българи пред телевизионните екрани, хем ако можем да реализираме продажби, защо не в чужбина. Звучи амбициозно, но успеха на Подприкритие показва, че това е абсолютно възможно. И като стана дума за Подприкритие, искам да обърна вниманието ви към това, че в момента Българската национална телевизия заедно с продуценти стартира два нови проекта за български сериали. Вярваме, че те имат страхотен потенциал, че те ще бъдат нещо, което българският зрител предстои да гледа и смятаме, че наистина те ще могат с гордост да влязат в следващото едно видео, като това, което излъчихме преди малко. Това, което виждате, е Теодора Маркова, която е сценарист на проекта Аз и моите жени. Това е неговото работно заглавие. Нека да чуем какво има да ни каже тя. Ти сме заедно с Невена Кертова и Георги Иванов, с които създадохме Под прикритие и Деня на бащата отново за националната телевизия. Проектът се нарича Аз и моите жени е комедийна драма, като главният герой е един принципен, отговорен, уважаван мъж, който се оказва изненадващо за самия себе си раздвоен между две жени. Снимките са предвидени за пролета на 2021 и сме наистина много щастливи, че ще работим с Яна Титова като режисьор, която дебютира миналата година в киното с Доза щастие. Яна има много интересна авторска визия за филма и смятаме, че заедно с нея ще можем да разкажем една доста вълнуваща и същевременно комична история за това как се справяме между искам и трябва, между желанията и радостта. Това беше Теодора Маркова. Вярвам, че наистина ни очаква страхотен проект. Аз и моите жени предстои да видим в програмите на Българската национална телевизия. В момента обаче стартираха снимките и на още един български сериал, който също вярваме, че има огромен потенциал. И това е сериалът Портала. Нека да видим какво има да каже за него и какво ще ни разкрие продуцента на Портала Илиян Джевелек. Пътешественици във времето, това е заложено в основата на сюжета. Един мъж от 1979 година попада в 2019, а друг мъж от 2019 отива в 1979, където попада в средите на българската естрада. А мисията му е да спаси своя баща. Начало! Мислих, че сънувам. Имам голямото щастие да работя с изключителни актьори. В централните роли са Велислав Павлов, Стефания Кочева, Джулия Бочева. Има едни от най-големите български актьори участват. Също така Татяна Лолова, Мария Стефанова, Михаил Мотафов, Борис Луканов. Мария Илиева
участва в ролята на Йорданка Христова. Живот и здраве, 2021 година ще гледаме порталът. Точно така, порталът, предстояща премиера в ефира на Българската национална телевизия през 2021 година. Сега, близо десетилетие аз съм изкарвал прехраната си като сценарист. Именно за това знам колко трудно е да постигнеш качествен комедиен продукт. Може да имаш добра техника, може да имаш талантлив актьорски екип, може да имаш великолепен режисьор. Дори сценарият може да бъде забавен на хартия по време на репетиции, но финалният резултат да не се получи. Разбира се, Българската национална телевизия има сериозни традиции в производството на забавни програми. Сигурно си спомняте от края на 90-те и началото на новия век култовия сериал «Клиника на третия етаж» с Александър Косев, с Стефания Колева, с Христо Мутафчиев. Но когато говорим за комедия, може би сте забелязали, че повечето български телевизии в последните години се ориентират повече към ток-шоутата и към подобен тип формати. Сега, 2020-та показва, че това носи изключително спорни резултати, но пък за сметка на това Българската национална телевизия в момента може да се похвали с най-доброто и най-забавното комедийно шоу, а именно Събота вечер с Митко Павлов, което, разбира се, може да гледате всяка събота вечер от 21 часа по БНТ-1. Точно за това решихме да отправим още едно предизвикателство към българските кинематографисти, към продуцентите, към творческите екипи. Искаме да направим хубав български ситком. Една чудесна ситуационна комедия. Както вече виждате, една от темите в нашата нова сесия за филмопроизводство е ситком. Очакваме изключително смешни 40 епизода по 27 минути с общ финансов ресурс до 400 000 лева без ДДС. Както се казва в «Приятели», защо да нямаме някой ден и такъв сериал. Там Джоуи казват, нали, за него, че не споделя храна. Ние се надяваме да споделим изключително много усмивки, да имаме хубав български ситком, 40 епизода, който ще се излъчва в рамките на цяла една година в Българската национална телевизия. Благодаря! Антонов. Виждате, много са новините, много са и позициите. Ето, например, разбрахме, че Мария Илиева ще влезе в ролята на Йорданка Христова, така че предстои една много интересна година. С позициите, които преди малко Антон Андонов изреди, новата сесия на филмопроизводство в Българската национална телевизия не се изчерпва. Преди да чуем още за тях, искам да обърна внимание и на успешните проекти, които Българската национална телевизия реализира в момента. Затова искам да поканя директора на дирекция програмно съдържание на Националната телевизия Ивайло Огнянов. Уважаеми гости, преди всичко искам да ви поздравя с добре дошли на нашето специално приветствие и презентация. Предполагам, че повечето от вас запитали си задали този въпрос, защо е необходимо да презентираме нашата нова сесия по филмопроизводство. Ще се опитам да отговоря на това максимално подробно и ясно. По закон обществената телевизия дава пари за производството на филми, на база на което БНТ вече разполага с впечатляващо портфолио от над 100 заглавия. Семейка е сериали, игрални филми, документални филми, разположени в назад времето в повече от 20 години. Именно тези два аспекта, качество и обем и времево отстояние, ни дават основание да направим една равносметка за това как бихме позиционирали продуктите в програмата. Какво имам предвид? Случвало се в БНТ да се продуцира авторски арт филми, които наистина са били успешни, донесли са много международни награди от престижни филмови фестивали, но не винаги са били подходящи за програмиране. А когато ги излъчим, рейтингът
се случва да е по-малък и от този, който обикновено е в времето, в което излъчваме тези филми. Случва се и обратното. Сериалът под прикритие имаше невероятен зрителски успех, но и тогава имаше упреци към нас. Защо БНТ се държи като комерциална телевизия? Оставете комерциалните жанрове на частните телевизии, а вие пазете българската история и култура. Имаше и такива коментари. Опитвали сме се да продуцираме истинска рисувана анимация, не компютърна. Произвеждали сме няколко 5 минути серии и бюджетът свърши. Опитахме се да ги продаваме, но всички потенциални купувачи питаха: имате ли 6 или 12 серии или нов сезон? Това са реалностите на пазара. И само спазвайки подобни критерии, можем да очакваме устойчив, сериозен успех на българските заглавия. БНТ не е единствената телевизия, която има собствена филмова продукция, особено в рамките на Европейския съюз. BBC и италианската обществена телевизия RAI произвеждат много повече часове от нас с десетократно по-високи бюджети. На практика, те могат да си позволят да произвеждат всичко, но ясно се вижда, че вложат и са две неща. На първо място, собствените заглавия да пасват идеално на програмната схема на основния канал. BBC обикновено излъчва премиерите си в неделния прайм-тайм, където бие по рейтинг конкурентите си. За да се случи това обаче, зрителят трябва да знае какво да очаква, а именно високо качество без компромиси. БНТ се опитва да направи това чрез неделната BG кино вечер, която в момента излъчваме. На второ място идва вниманието към местната аудитория, нейната култура, религия и темите, които я вълнуват. Затова както англичаните правят екранизации по Дикенс, италианците за Леонардо да Винчи и Микеланджело, именно БНТ е телевизията, от която се очакват екранизации на литературни произведения, биографични сериали на известни личности, будители, както и исторически филми. Нека да видим нещо кратко, което произведохме тази година. Едва ме помня каква беше, когато бях още 5-6 годишно дете. Смътно само си представям млада, 20 годишна жена, спретната, с приятно лице, с жив поглед и пъргави движения. В рояка спомени свещени, де моя дух сега се губи, все твоят образ въжделени, духът ми майко среща люби. Това, което видяхте, е отказ от знаковия филм, който произведохме тази година. Вазовите песни, посветен на 170 годишнината от рождението на патриарха на българската литература Иван Вазов. С него направихме един различен прочит на многоликото духовно наследство на Вазов. Професионални певци от различни поколения представиха емблематични песни по стиховете на народния поет, преминали през различни епохи, любими на няколко поколения българи. За БНТ беше чест, че голямата българска певица Лидия Иванова прие да участва във филма със своята песен «Майка ми», след което дари своя хонорар на младо българско дарование. След излъчването на филма в Деня на народните будители, импресарието на Лили Иванова предаде нейното възхищение от реализацията с думите, цитирам: «За мен беше чест да участвам в подобен проект на БНТ. За нас това означава много». Още една посока за вътрешно филмово производство и създаването на трайни художествени продукти е поредицата от филми портрети БНТ представя. Тя реализира цялостни портрети на емблематичните за българското общество, личности, хора на изкуството и културата, учени, спортисти. Целта на екипа е да създаде запомнящи се образи на хора, на които дължим напредък и достижение в духовната сфера. Да открои създаденото от тях и да даде пример за отдаденост, за мисия. Тук БНТ наистина има силни и запомнящи се традиции. По-голяма част от филмите са дело на режисьора Николай Василев, но в екипа участват и още Николай Тодоров, Таня Чешмеджиева, Светослав Даганов. Тук в БНТ представи бяха излъчени филми за Атанас Хранов, Маша Илиева, Михаил Мутафов. Предстоят ни срещи още тази седмица с Диана Добрева, Маргита Тошева, Теодоси Спасов.
Силна посока на БНТ за стойностно, трайно и запомнящо с телевизионно творчество е българското документално кино. Фокусирано върху национални и регионални исторически процеси и личности. С бюджет от 26 400 лева без ДДС подкрепяме реално не само оригинални идеи, но и като цяло истински стойностното българската култура. С други думи, БНТ винаги е била и ще бъде дом на киното. Днес отваряме вратите си на този дом и Ани, ако позволиш, бих искал да поканя да ни каже повече по тази тема главният продуцент на студия за телевизионни филми и екран Миладин Гергов. Здравейте, колеги! Приятно ми е, че сме се събрали по този повод да презентираме българското филмопроизводство телевизионно, тъй като той има традиции и се радвам, че в този обем, в който ние ви предлагаме тези филми, по които до сега колегите говориха, аз ще ви запозная с последните две позиции. Това са за пълнометражен игрален филм с времетраене 85 минути, който ще бъде също адаптиран по класически или съвременни български художествени произведения. Сумата, която сме определили за него, е в размер до 280 000 лева без включено ДДС. Освен това, в последната шеста позиция сме планирали да произведем и игрален филм, дебют, който ще бъде късометражен, с времетраене 27 минути и с финансов ресурс от 70 до, по-точно, 72 000 лева без включен ДДС. Тук е мястото да спомена, че телевизионните игрални филми, които наскоро произведахме, а именно сцени от живота на една актриса по сценарий и режисура на Иван Владимиров, получи втората по значимост награда на тази годишният фестивал за българско кино Златната роза, а именно специалната награда на журито и още две награди в негово лице, наградата за сценарий и наградата за режисура. Освен това, на фестивала, който се проведе миналият месец в Попово, Златното око, за операторско майсторство, операторът Георги Чилибиев получи също високо признание, а именно специалната награда на журито на община Попово. Това е, за информация на присъстващите, е родното място на големият български оператор Димо Коларов. И в негова чест ежегодно се провежда такъв фестивал само за операторско майсторство. Също искам да допълня с едно изречение, че тук е мястото да спомена, че БНТ така пое на инициатива да разпространява своите така добри телевизионни филми и на голям екран. Такъв пример е Лошо момиче, а сега ни предстои, но за съжаление COVID-пандемията ограничава тези възможности, ще потърсиме друга форма, по някакъв начин да разпространим и сцени от живота на една актриса. Това е чудесно, господин Гергов. Аз искам да се включа с няколко въпроса към вас. Тъй като изяснихме финансовите параметри за категория пълнометражен игрален филм, както и за игрален филм дебют, но ми се иска да обясним пред всички какъв ще бъде общият финансов ресурс, който Българската национална телевизия ще осигури по време на предстоящата сесия. Да, общият финансов ресурс е в размер на 3 милиона 886 400 лева без включен данък добавена стойност. Или с ДДС това са 4 милиона 663 680 лева. Това е голям ресурс и аз така с мой дългогодишен опит в продуцентски център студия Екран мога да твърдя, че от много години ние не сме така обявявали подобна сесия за телевизионни филми и с такъв финансов ресурс. Разбира се, тези средства и по самите позиции, които вие чухте
за съответните бюджети, те са формирани въз основа на приложение 1 от правилника за реда и условията на продуцирани копродукции на филми в БНТ, а именно това е норматива за максималните финансови средства, отпускани за съответните бюджети на телевизионни филми. И като говорим за финансови средства, един от най-важните въпроси – какъв е срока за подаване на документи и за кандидатстване? Срокът за подаване на документи ще бъде обявен съвсем скоро, но той е предвиден да започне на 16 ноември 2020 година и ще приключи на 31 януари 2021 година. Много ви благодаря. Аз тук искам само да допълня, че условията за кандидатстване също така ще бъдат публикувани и на сайта на Българската национална телевизия www.bnt.bg. Позволете само да довърша. Исках да кажа, защото вие задавате въпросите, само да обясна, че всички документи, които ще бъдат необходими, нали, тя каза вече Ани, всички документи, които ще бъдат необходими за подаване, те ще бъдат упоменати в това съобщение с всички условия, но аз искам да кажа, че екипа на Продуцентски център телевизионно филмопроизводство е на разположение на всички продуценти, интересуващи се по условията с разясняване на съответните специфични правила за прилагане на нашия правилник по филмопроизводство. Сме на разположение да разясняваме както в телефонен разговор, така и в писмен вид по електронната почта. И в още едно изречение да кажа, че художествените съвети, нали, за игрално документално кино предвиждаме да обявят своите резултати в края на месец май 2021 година. Много ви благодаря за точната и изчерпателна информация, както и за всички подробности. Както стана дума, в процеса по обсъждане на философията и параметрите за нова сесия за филмопроизводство бе използвана и експертизата на членовете на Обществения съвет на Българската национална телевизия. А затова сега за мен е удоволствие да поканя председателя на Обществения съвет на телевизията и председател на съвета на директорите на Националния дворец на културата, господин Борислав Велков. Благодаря, Яна. Не мога да не го отбележа, но по новите национални стандарти това е пълна зала, с което ви приветствам с добре дошли в Националния дворец на културата. Няколко безпрецедентни ситуации извън тази, в която живееме, се случват напоследък. Първото от тях е, че и специални благодарности към господин Милко Шулков, генерален директор на Националната телевизия, към управителния съвет на телевизията, към всички колеги от Националната телевизия, за това, че дадоха възможност на Обществения съвет в последната една година да бъде много активна част от решенията, от анализите, от обсъжданията, както и това, че беше отчетено не само нашата експертиза, но и нашето критично мислене. А критично мислене е изключително важно за цялата медийна среда, в която Българската национална телевизия е, бих казал, платформата и основата. По отношение на филмопроизводството, започнахме още преди месеци обсъждания в Обществения съвет, заедно с ръководството на телевизията по тази тема. Тук също има безпрецедентност. Първата от тях е, че точно в тази сложна ситуация за културата в България, това е една изключително голяма помощ, изключителна подкрепа за българските автори, изключителна подкрепа за българските традиции, за българското настояще. Аз много се радвам, че част от тези филми ще бъдат реализирани не само в Националната телевизия, надявам се те да бъдат реализирани зад граница, защото това е част от установяване и утвърждаване на нашата идентичност извън България. В този смисъл филмовата сесия за филмопроизводство е част от усилията, цялостните усилия за подпомагане на културния сектор, в което също и Национален дворец на културата. Още една безпрецедентност. За първи път в поправките в Закон за радио и телевизия е гарантирано, че филмопроизводството от страна на Българската национална телевизия ще бъде устойчиво заложено и ще продължи да се случва. Нещо, което през годините имаше много критики, нещо, което сме обсъждали в Обществения съвет. И смятаме, че това е едно ново начало в една много трудна ситуация. И нека да споделя и нещо друго, което е много важно от тази сесия, която би могло да проистече. Това е част от подпомагане на усилията Българската фестивална киноиндустрия
нека така да я наречеме, да бъде захранена със съдържание. Знаете, че и Киномания, и другите нашите колеги, които организират филмови фестивали, в основата и акцент са българските филми и българското кино. Това е много голяма помощ, която отново показва една голяма симбиоза. Радваме се, че Общественият съвет е част от цялата тази активност. Убеден съм, че по този начин зачитаме най-важното и най-голямата роля на Обществения съвет, обществения интерес. Благодаря за вниманието. Аз също благодаря на господин Велков. От това, което казаха колегите до този момент, Българската национална телевизия е домът на българското кино, домът на традициите, но и домът на едно модерно начало. Това е моментът, в който да дам думата на колегите журналисти, които имат въпроси към нас. Ние сме тук, за да отговорим на тях. Само ми подайте знак и аз ще ви дам думата. Междувременно ми се иска да обобщим това, което чухме до този момент. Над 4 милиона и половина дава Българската национална телевизия за нови български филми и сериали. Променяме философията на филмопроизводството, за да обърнем проектите към програмните нужди на телевизията. Търсим качествен семеен сериал и слагаме акцент върху сериал-екранизация по класически или съвременни български литературни произведения и автори. Очакваме 40 порции смях с качествен български ситком, а освен това имаме позиции за дебютен игрален филм, пълнометражен игрален филм и документален дебют. Повече информация може да откриете и на нашият сайт bnt.bg, а аз ви обещавам, че по темата, разбира се, ще говорим и в Култура БГ всеки денничен ден от 11 часа по BNT1. Ако...